мъсна. Изглежда някакъв супер големия тук. Да, да. Махни якито. Якито е пък. А, да, и те са без всеки. Добре, сте. Шкър! А, ти трябва да ни кажеш работи, да не знаеш. Какво да ми кажа? Хубаво? Е, чакай. Аз не знам какво да направим. Както бяга. Кимона е най-добре. Кимона е най-добре. Здравейте! Не е по-силно де. Здравейте! Ние сме Just Friends. И днес сме в Чок Сити. Чок Сити-то. Това детска дина ремонтирана. Отзад има борчета. Петенко за кучето ми да се изсели. Днес имаме гост, Йонто. Здравейте, хора. Вижте, тя е банан. И сято го. Ай, какво ще правим? Ще правим първото, което ни дойде на ум чалендж. Да! Сега обясни, не! Значи тя ще ни задава въпроси. Тя е, ние знаете коя е тя. Тя е един анонимен човек. Ит. Окей, хайде. Значи тя ще ни каже нещо, въпрос или някаква дума или някаква фраза. Ние имаме 2-3 секунди да кажем нещо, което ни дойде на ум веднага. Който се забави малко повече време, ще яде е агресия. Значи ще ли е това? Служи твоето, бе. Кулкумак и мелниче са направи. Да, имаме си и лъжички, така че... Имаме таймер от 10 години. Ми сме от това училище. Пешо е болен, да кажа. Вижда да кебабчите на кюптита. Да, ама аз съм няма и такова на кюптита. Аз куркума не съм опитвала. А, не искаш. Аз къде съм чесана. Маймуни. Дупе. Кажи какво си какво. Дай пак, дай друго. Гледаш така! Ябълка! Две! Зелена! Червена! Две! Две ябълка! Спеш да правим такова нещо? Число? Две! Три! Сега две ще е. Дай две секунди, че няма много, три, но ти са много. Марка, кола. Две! Аудио! Защо ви казвам всичко две? Животни! Осем! За ти числа за Бога! Ще трябва да мисля. Тупо много ще го заболи. Тя тази се щупи, докато го стигне. Порода кучета. Хъски. Тя. Цита. Тома, сега трябва да ядиш. Чакай, тази. Кому избираме? Аз искам кебабчета да кипчета. Чакай, не, дайте ми кебабчета. Не, затваряме си ушите. Ушите искрам. Кажи едно, две или три. Три, ти кое казваш? Две, си тая. Зеленото е честно на прах за младене куркума. Телефона ми бе! Телефон! Ти си пасе. Куркума! Че съм? Катър си, не знаеш. Като някаква лака ще кучи си. Да, май не сте трябва да си взимам вода. Честно, да, може да пия. Газирано. Значи не иска да пия. Защо пада дъждът? Защото обича. Гравитация. Каква гравитация, бе? Какво да ще мисля? Искам кимьон. Кимон или... Бе, дадеш кимьон, така. Искам кимьон. Повечко слушай, който е? Ма ти изяде ли го? Да. Кои такива? Що кюфтетата лечат? Защото имат крила. Каква идея? Искра ли трябва да ми? Да. Ето имат идея. Давайте нещо, това е един. Дайте ми после от чесана. Дош. Ето е малко чесана. Без свиня си делува. Не ли се знае? Ааа. Еми. Я съм по-гадно. Кой идеш? Чесана. Скачаш чок, любим. Крака! Какво? Скачаш чоклюви! Какво са ти да скачаш чоклюви? Само просто... Ай, направи го 10 секунди. Това има вкус на кебабче! Да, без мезо. Ай, стига, бе. Чита мемесо. На какво има вкус ябълка? На ягода. На ягода. На ягода.
прочитал филмче. Титаник. Пепеляшка. Ще не гледа пепеляшка. Дайте ми нещо без, че сам направих. Скажи, познай това. Сега ако ма ухапи, ще стана Spider Woman. Някой му трябва да оплаща, ако ти е. Ето го. Познай ли какво е? Да, куркума. Дай след нощо. Хора, хидратирайте се. Да, особено след куркума. Котинца. 8. Страйка. Списи. Обувки. 8. 2. Айде да се. Дочитам. Купи. Го направи, бе. Не. Тапаци. Книги. Хари Потър. Тя за нощо за това са стети. Семки. Тиквеник. Тиквеник. Да. Тиквеник. Ей, ти ми жълто тушени. Ти ми кажеш тиквеник, аз към тиквеник. Тиквеник. А, бомба ли ще гръмни тук? Да. Да, човек. Тук защо обикаля през цялото време беседката? Защото усещам и рисуване с Мион. Жаре го. Кого ще му даваш кебаб и чутите? Животни. Кота. Пагала. Трева. Трева. Животни трева. Ти пак го как пушени. Не, не, не. Аааа, кога така нещо. По-добре да я. Ева. Хейтари. Моден. Какво? Семита я. Човек изключи. Казах какво. Искам че се надърш куркумата. Аз искам да ям нещо кабобно. Не е толкова гадно. Човек бели прахчета. Това е бяло прахче. Да, меси. Стана чесно. Подправки. Куркума! Кимьон! Кимон! Има и двете между. Кимон! Фейсбук. Твитър. Акаунт. Еми аз като нямам... А, кимон! Това е игра на думи. Мяу. Бау. Котка! Какво ти? Задави ми неудобни въпроси. Чорапчи. Котка. Доби. Котка. Доби. Котка викам аз, котка. Човек, това няма смисъл. Живота ми няма смисъл. Оле, мържиш на чесън, човек. Зелено. Зелен. Червено. Розово. Зелен. Зеленчу. Си, който не яде. Той голям не ще да порасти. Не ще има рост. Така ли? Тя не си много зеленчуци, а? Песничка. Две. Има моя мама. Диляма, не! Закъсня. Не може да ядеш. Не. Ма плюй там в храсите. Май, май. Тревичката толкова не беше надалече. Чули сте? Що не има? Ще дака. Знам. Ще се върниш ли? Не. Не, да се там. Правете се го сами. Чалга певица. Е, Галена. Галена. Тиди, това е за теб. Гушниги. Ко? Е. Гушниги. Ааа, аз си към някой дума. Кейпоп. Аз ще го съм викито. BTS. Ааа, не, Blackpink. Какво? Каза кей-поп. Не, така бе, може са. Аз таки неща не слушам. Да слушам само кей-поп, не казвам. Не слушам само кей-поп. Бисе, не се оплаквай. Чули, не се оплаквай. Ай, BTS. Чонг. Чонг. Какво беше? Какво е чонг? Ам Джимин откъде? Ти, ти много го мразя. Бе някакво... Опа, вятър го духна. Бе, не искам. Абонирайте се. За канала на Just Friends. Чувачи ли?
И така, хора, това беше всичко от нас. Надявам се, първо ви е харесало. И се абонирайте. Дай, дайте един лайк. За всички тези социални мрежи. За хаштаг, разбира се. Да. Къде ти лепингата? Хвърлих я. Пръкме. Нашите социални мрежи долу в описанието и нейните може да ги има. Айде да направим така. Ето тук може да се абонирате. Тук може да гледате видео. Ето тук е теги на бута и всички ти го. Айде. Помните ли бъдна чуят на нас? Добре, чао! Чао!